Здравейте, момчета! Днеска ще направя една блесничка за кефал. Скоро ще бъде откриването. Сега ще я покажа какво представлява. Ето една блесничка. Отгоре с въртележка. Тежи 2 грама и половина. Ще ви покажа как се е направил. Супер елементарна, супер лесно се прави. Не знам как може да струва в магазина 13 лева. 13 лева струва една така глупава блесничка, дето може да се направите за 2 минути. Сега ще ви покажа. Гледайте за 30 лева от Тимото колко работа съм се накупил. Тук имам цял живот да правя блесни и просто не знам как може да струва тази глупава блесна 13 лева. Сега съм си поръчал и топчета. Такива метални топчета и както, нали, те парполетос. Слагаме 2 топчета и една перка. Ето перчици имам манички. Ето ги. Малки. Такива златисти и сребристи. И съм скупил големи. За по-големи блеснички. 3,5 грама от тая форма. 5 грама от тая форма. Тези са 5. От тези с формата на куршум. Вижте, с формата на куршум, пак много интересна, 3,5 грама. Тези, вижте ги пак, са много интересни. Сега ще ги видим по грама са, че тези ги забравих. Те са стоманени, също стоманени. Тези са, дали се гледа, 3 грама и 30. Така, тук имам пръчки, отпреди съм си ги купувал, те вече отделно са купувани и те парички тук, те са едни като купички. За други работи ги бях взимал. Тези са пластмасови, те са направо без пари са тези топчета. Така, тези са, бях ги взимал за стингър системите, още си ги използвам, те са доста здрави, телта е 0,9. Не, имам 0,8 тел, имам и 0,6 нераздавейка, значи като 0,6, ето тук имам скъсено едно парченце, сега ще сглобим една набързо блесничка. Имам идея тези по-големите, мога да ги боядисвам прахово. Примерно да не е така златисто, ще имам и златиста, но ще боядисам прахово 1-2. По-различни цветове ще ги направим като боболечка нещо да прилича. Така, ето тук имаме 0,6 тел. Няма нищо, елементарни са просто, както казах. Ще направим една и такава сега с малката перчица, да видим колко грама ще стане. Айде, почваме. Една малка перчица, това, едно и такова топче ще не трябва. Тия са буквално едно и такова малко топченце. Може и 2, айде. Ще преценим сега. Тук се взимам формулачните клещи и правим примерно едно ухо така. Ухото и завивам. 0,6 работи са не ще и клещи. 2-3 оборота.
колкото прецените. Така, излишното режем. Ето. Режем. Това е. Сега ще оставя малко дължина и така. Не знам колко точно. Не е толкова важно. Слагам перка. Слагаме перка. Слагаме топче. Едно малко златно. Ой, фръкна. Това е другия проблем. Летат дебели кебабчета и 3,30 грама с формата на ето. С дупето надолу. Тежестта нали надолу да е бръсничката. Ето. Просто горе да кажа, няма нищо сложно. Сега отдолу не знам дали да слагам, защото пък ще стане, ако сложа още едно топче, малко по-дългичка ще стане, така, на дължина. Но тази ще я направя малка, съвсем маничка. Ето сега тук пак развивам с това. Ще оставя малко място, нали, за да може да навием поне един-два оборота това телта. Завъртам и започваме да навиваме. Една, две, стига толкова. Така. Ето е блесничката. Как да я покажа да я видите по-отблизко. Ето. Съвсем маничка. Аз ще ви покажа с шублера колко е. Ето да гледате така хубаво. Това е дължината без тройката. Няма 3 см даже. Ето. Вижте. Перката се върти перфектно. Всеки сам може да си ги кастомизира както си поиска тези блестички. Няма нищо сложно, елементарни са. Така, сега тук имах някъде халки. Халки съм ги купувал отделно за воблери, за такива работи. Не съм ги купувал специално за тях. Слагаме манички, колкото са може по-малки. Ето тук е мини за най-малките воблерчета, гледайте му. За най-малките воблерчета. Те пък са толкова малки, че направо една така ще вземем. Колко милиметра куки да им сложим? Десятки или 12? Оха, десятки. Идеална е тази. Да видим с осмица. 8. Че 8 може. Зависи от колко големи риби ще фащам. Ще летят даже тази е 12 номер, тази е десятката, другата е. Аз десятки нямам други. Не, това са 12. Но за това може да сложим и да видим тия. Да видим тия букуци. Това е десятката, това е 12-ка, това е десятка. Като нищо ще му сложим червена тройчета лоха отзади. Червена тройка
стане бомба. И с 12 пак става. И с 12 ми харесва, но с десятката е по-добре. Все пак може да вземем пак да удари някой по-голям кефал. Нали? Да имаме едно много така... Ето, слагам халкичката. Така, готово е. Сега трябва да сложим куката. Ето го, Парполетос перфектен. Какво да ви кажа за тази блесничка? Колко грама стана? Айде, ще преместя малко камерата е така, да може да виждате по-добре. Айде, включваме. Четири грама стана тази блесничка. Сега съм си поръчал, както ви казах, и топченца. Около тези са 6 мм. Метални. Две топченца отдолу, примерно различни. Едното сребристо, другото златисто и готово. Ще стават по 1 грам. 1 грам и 2, 1 грам и 3, грам и половина. Но този размер просто отговаря на размера на примерно първи номер блесничка на Мепс или на друга фирма. Това е. Сега ще направим и с големите и ще ви покажа. Опа, сега че го друснах. Сега с големите, примерно на 5 грамовите, те са 5 грамови. Ще си направя и с 3,5. Обаче от куршумите от тях. С тези куршуми ще направим. Айде са 3,5. Вижте колко по-голяма е. 3,5. Тук вече ще сложа тази проволка. И я пробваме с тези 25 мм листок, какво ще стане. Горе-долу как ще се получат работата. Така. Това е така. Това е... Къде си? Това пак ли ще лети? Може и по-големи топчета да се слагат, примерно... Айде едно червено. Да, тук едно червено да сложим. Що се е с тия златници? Много металически става. Слагаме червено. Ей, червена. Слагам пак с тежестта надолу. Те отзади, вижте ги как са. Скосени са, много хубаво направени с тия. Ето е, Парполет. Ето е. Отново, с голяма перка, с по-голяма вибрация. Тая ще стане към 5 грама блесната. Ще лети право доста далече. Така, сега отдолу по принцип мога да сложа и топче, но няма смисъл. Няма смисъл да слагам топче. Или да оставим
Аз ще ви покажа как гордо чуди се как да го хвана това, за да мога да го набодисам прахово. Пистолета за горещия въздух, нагрявам и това вече съм го показал как съм го направил. Това приспособление за праховите бои. Това ще го направим сега жълтичко, цялото, и така ще му изтръскам просто от оранжевото малко точки, за да стане по-интересно. Нагряваме 10-15 секунди, 20, колкото може. Това хубаво да се нагрее. Така, момчета, за нова време, както видяхте, и прахово ги си направих бодисана и вече я завърших. Дори още по-интересна може да стане. Ако имаме черен, тук нямам черен маркер, да го направим с такова, като оса, с черни сегменти. Тук примерно, тук малко. Самите сегменти, тук можем да ги минем с черен маркер и става бомба. Ето, 4 блеснички направихме за нова време. По 13 ля ще го правим. Какви са тези цени, кой това е нещо по магазините. Сега. Виждали се, не са ли виждали? Почваме, чакай, че да го нулирам. Най-малката блесна. 4 грама. Чакам да ми дойдат и топчетата, металните, и ще стават и още по-лекички ще има. Нали, за супер лайт спининг. Тараве. Малката, казахме, с тройката колко става? Айде да видим. Айде, така ще я опъна. Понеже тук мерителната ми всичко се изтри вече. С тройката е 4 см. Така, следващата 3,5 грама тежестта, която е куршумната. Слагаме 5 грама и 14. Тази също беше 3,5. 5,50 стана тази, понеже боятата, праховата малко. Тази пък тялото е 5 грама. Стана 6,70. Ще се стигат големи дистанции. А тази най-малката и за малки ръкички ще става, и за всичко. Всеки може да си ги кастомизира както си иска. Няма нищо сложно в тази блесна. Това не е като те на Мепс, примерно, това листото да е с специална форма, да издава специални вибрации. Тук имаме един хеликоптер, който създава вибрация и диря след блесничката. На мен много ми харесаха. Сега тези 4
Ще направя като предния път. Ще ги изпратим на първия, който ми пише в коментарите. Напълно безплатно ще му ги дам. Само да си такова, доставката фактически да се плати, иначе ще ги изпратя без пари. 4 беснички. И това е, приятели. Някакво друго обяснявам за тези елементарни, за мен са никакви, но според колегите са хващат, ловисти са. Ще ги изпратя, както казах на първия, който ми пише, да ги изпробва и сигурен съм, че има успехи на тези малки беснички. И това беше. Довиждане и до нови срещи! Subscribe now.